Кризата, породена от COVID-19, повлиява и на продажбата на пиротехнически продукти тази година са сравнително по-малко. Въпреки това, българинът традиционно е свикнал да посреща новата година с фойерверки, които допринасят още повече за празничното настроение, коментират търговци. Различните градове се търси различни пиротехнически изделия. Например, в Горна Раковица повече върват така наречените пиратки, шумови, докато в Търново тук хората наблягат на пиробатерии, на ракети, на римски свещи и просто търсят по-добрия пиротехнически ефект. Цените на стоките варират в зависимост от сложността и предлаганите ефекти. Специално за пиратките някъде между 40 и 15 лева варират цените. На римските свещи някъде между 5 и 60-70 лева, а пиробатериите, като почнат от 10, стигат до над 100 лева. Да, над 100 лева, които там вече ефектите са много по-добри. При употребата на пиротехнически изделия специалистите съветват стриктно да се спазват инструкциите, за да се избегнат инциденти. При да ги пуснат в 12 часа, вече много от хората са употребили алкохол. Просто, особено над пиробатерията, когато се запали, да се отдръпнат не с бяг или да се спъне, но да се отдръпнат на безопасно разстояние. Второто нещо, което не трябва да се надвесва на пиробатерията, и третото нещо, което е, ако не дай си Боже изделието да не се запали, да няма ефект, да изчакат известно време, някъде около 15 минути и да вземат с една чаша вода кана, да го залеят и да го отстранят. Не трябва да се използват видимо повредени пиротехнически изделия или такива с изтекъл срок на годност, а купуването трябва да е само от обекти със специално разрешение.